Уважаеми колеги общински съветници, служители на общинската администрация, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от закона за местните администрации и общинско самоуправление, изключвам 6-то редовно заседание на общински съвет, град Вълчево. От 13 членен общински съвет, един общински съветник отсъства поради уважителни причини. Имаме кворум, можем да започнем. По така направения дневен ред от 11 точки има ли възражения от ваша страна? Ако няма, моля да гласуваме дневния ред. Против? Въздържали се? Няма. Първа точка от дневния ред е докладна записка от Георги Тронков, кмет на община Вълчево, относно изплащане на действително извършените пътни разходи на кметовете на кметства и кметските наместници във връзка с техните служебни ангажименти от населеното място, което изпълняват своите функции до Вълчево и обратно. Има думата председател на комисия, госпожа Маркова. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми служители на общинска администрация Вълчево. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно изплащане на действително извършени пътни разходи на кметовете на кметства и кметските наместници във връзка с техните служебни ангажименти от населеното място, което изпълнява своите функции от Вълчево и обратно. Такова решение е било взето още на проведено заседание от 2018 година и във връзка с актуализиране на решението и на основание член 21, алинея 1, точка 6 от закона за местното самоуправление и местната администрация предлагам да вземем следното решение. Общински съвет Вълчево дава съгласие за изплащане на действително извършените пътни разходи от кметови и кметски наместници за пътуването им от населеното място, където изпълняват своите функции до град Вълчево и обратно в рамките на 2 пъти месечно след представено справка по образец. Благодаря, госпожо Маркова. Аз искам да попитам, ако са наложени кмета и кметския наместник да дойде повече от 2 пъти, това че лично няма да се продължа да се случи. Значи, ако мога да отговоря по-че, ако не знам, съм бил и, сега съм от другата страна, съм бил и кмет на кметство, като съм бил, даже въобще не са ми плащали. Даже лично, като бях заместник кмет, така аз настоявах, нали, да се приеме това решение, че е 2018. Нали, това, което си го изпитал на гърба си, да го изпитва тя и на другите колеги кметови, но нали, по-добре 2 пъти, колкото сме го взели като решение, отколкото нищо. Да, тогава го приемем. Преди това аз бях кмет 9 години и нямаше. Което не е било добре. Все пак това е по-добро, но мисълта ми е, че текста на ситуация се наложи. Цялото вече. И два пъти, някой път, сега, когато са възпрепятствани или нямат това, пращаме тук, или помага един, така че значи, има това. Да, има други варианти. Добре. Както сега по закона за ветеринарна медицинска дейност, трябва да ходят във Варна, ама не, няма да ходят, тук ще намерим начин, тук да носят заявленията и от тук някой служител да ги предвижда, че е пълномощно никой, няма да ги ангажираме с това, защото пък във Варна ходят. Това вече е... Идея да има по-малко направление. Не ми да. Да, точно, че все за по-малко направление на и ако нямате други питания, поименно гласуване,
Господин Алиев? За. Госпожа Екова? За. Госпожа Маркова? За. Госпожа Точева? За. Госпожа Билова? За. Господин Добрев? За. Госпожа Конева? За. Господин Марков? За. Госпожа Алиева? За. Господин Касанов? За. Господин Петров? За. Госпожа Михайлова? За. Леда Петрична, Сърската Петрична, Баланс, за. Колеги, втора точка от дневния ред е докладна записка от Кепа Пенчева за кмет, съгласно заповед номер 113 от 12 февруари 2020 година относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчи дол за 2020 година. Тази точка в комисията беше заседана с бюджетната комисия. Кога малко? Благодаря. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчи дол за 2020. Промяната е в преглед и анализ на инвестиционната програма за 2020 година. И във връзка с това се предлага да се вземе решение, като на основание член 21 алинея 1 точка 6 от ЗМЦМА и във връзка член 27 алинея 4 и алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местна администрация и разпоредбите на член 87 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2020 година, трябва да дадем следните съгласия. Първо, има промяна и изменение на именуванията на 4 от обектите, приети с решение 78 от 30 януари 2020 относно приемане на бюджет за 2020 и в специално приложение номер 3 за инвестиционната програма на община Вълчи дол, а именно било е проектиране и авторски надзор на обекти, изграждане, реконструкция, ремонт и обзавеждане на Център за изкуство и занаяти в УП 4632, квартал 44 по план на град Вълчи дол, а става проектиране и авторски надзор на обект изграждане и обзавеждане на Център за изкуство и занаяти. Втори обект, промяната било е проектиране и авторски надзор на обект атракционен и рекреационен парк в УП 1, квартал 46, село Щипско, а става с наименование изграждане на рекреационна зона по УП 1 парк, квартал 46 по плана на село Щипско, Вълчи дол. Било следващия обект, закупуване на компютри, трябва да стане закупуване на компютри, периферия за нуждите на община Вълчи дол. Четвъртият обект е основен ремонт на многофункционална зала. Става основен ремонт и преустройство в многофункционална обществена зала, находяща се в УП 31, квартал 29, ПИ с идентификатор 12576.501.1404 по плана на град Вълчи дол. Вторият проект за решение е инвестиционната програма на община Вълчи дол за 2020 да бъде актуализирана и допълнена както следва. Първо, обект финансиран по целева субсидия от републиканския бюджет. Било е закупуване на компютри и периферия за нуждите на община Вълчи дол, заложено 30 000, става 19 964. Закупуване на софтуер за нуждите на община Вълчи дол, залагаме 4 891 лв. Изграждане на структурна кабелна система в града на община Вълчи дол, 5145 трябва да стане. Основен ремонт на читалище село Изворник от 40 000 става на 36 350. Строителен надзор на обект осигурява на достъпна среда в града на поликлиника, находяща се в УП 12154, квартал 18. Плана на Вълчи дол залага 1800. Строителен надзор на обект, основен ремонт и преустройство в многофункционална обществена зала, находяща се в УП 31, квартал 29, ПИ с идентификатор 1404 е само последните числа, по плана на град Вълчи дол, залага 1850. Или сумата се запазва същата, това е в рамките на 70 000 лева. И също така има обекти, които ще бъдат финансирани от собствени приходи, залага се
Сумата от 4992 лева за обект изграждане на обезопасяващ метален парапет за нуждите на училище Васил Левски, село Михайлович. Предлагам да приемем проекта за решение на този вид. Колеги? Аз имам въпрос. Това решение виждам, че се правя средство за строителния въпрос. Знаете ли кой ще извършва строителния въпрос? За това е осигурявана достъпност. За поредника. Да. Аз мога ли да отговоря? Пожалуйста. Уважаеми дами и господа, общите колеги, господин председател. Има абсолютно сключени договори абсолютно за всички обекти, въздействащи в инвестиционната политика. Те първа някой престал да бъдат включени, но за специално за надзорите са включени. Има включени договори. И са това питам по принцип, работи в колата с стройната. Повечето включени. Не мога да кажа точно за този обект, но в повечето случаи с надзорните фирми точно за средната. Бил от този случай на няколко договора, но те са по други обекти. Има няколко надзорни фирми по-вече. Не си знал, че са ляко. Но има които изключени договори. Те са малки сумите и сумите се включват за специално за надзор, за проектирани и за строителен надзор или за проектирани акти и надзор, така са запомнени и договорите. Благодаря, госпожо Ванчева, колеги. Ти общо взето сумата на лиси и не се е хилядера за тази. Ако ще спърнем, има голяма на названията. Подновария парапет на Михайловичкото училище, какво ще стане? Там има пак парапет. Там има няколко парапета. Няколко така сме правили като училище. Не, там това нямаше. Говорим за малката сграда. Държат парапет. Общо мога да ви кажа, че тези неща са платени. Просто трябва да ги сложим като капиталови разходи, защото стойността е по-много по-голяма от... И трябва да подлежи на учетоводяване като капиталов разход и е по-добре да бъде учетоводено и да бъде вмъкнат като обект със собствени средства сега. Монтирания парапет още миналата година мога да и е пред новото училище в новата сграда. Поне аз съм свидетел. Там няма стар, там няма. Нямаш нищо. Виждам, че има за това. А другите обекти, които им се смея на именованието в момента, целим повече... Заявките, които подавам към Министерство на финансите, като обекти, които са поискват от Министерство на финансите. То наистина е импактантен тук. Имаше нужда, нали, като съместник в новата. Господин Алиев. За. Госпожа Екипова. Да. Госпожа Маркова. Да. Госпожа Точева. Да. Госпожа Дюлова. Да. Госпожа Тонева. За. Господин Марков. За. Госпожа Алиева. Да. Господин Пасан. За. Господин Петров. За. Госпожа Михайлова. За. 12 за. Против. Разрешаваме се. Колеги, трета точка от дневния ред е докладна записка от Теба Пенчева за кмет съгласно заповед номер 113. От 12 февруари 2020 година относно вземане на решение за ползване на строителни материали от сграда в училището в село Кракра, находяща се имот с идентификатор 393.51.47. Има думата и господин Петров, председател на комисията. Уважаеми колеги, настоящото докладнаме, разгледаме на комисията. Тя е основа докладна записка от кмета на село Кракра, Стоян Евтеров. Изготвена е такава докладна. Това е
страни да вземем решение да се предоставят кухни от сграда, която се намира в двора на училището, която е с паднал покрив и се руши, като тези кухни да могат да се използват за възстановяване на парафис в селото. Решението е на основание 1.1.1.8 изделия, член 8 1 от ДОС, общинството дава съгласие за ползването на строителни материали от строителна сграда, находящи се в имот с номер 39373.501.47.3 по кадастралната карта на село Кратра за ремонт на параклис в населеното място. И второ, упълномощава кмета на община Горище Дол да създаде необходимата организация по изпълнението на решението по точка 1. Предлагам да приемем тази доклада. Благодаря, господин Петров. Колеги, мнения, въпроси? Съображения. Тук в последствие имаме още една точка, която касае Кракра. Нещата така са нагърдени. Предлагам, който е съгласен така направеното решение по законата. Да гласува. Гласувам, че също и поименно. Господин Алиев? Да. Госпожа Екипо? Госпожа Марко? Да. Госпожа Точен? Да. Госпожа Дилова? Да. Госпожа Понева? Да. Господин Марко? Да. Госпожа Алиева? Да. Господин Хасанов? Да. Господин Петров? За. Госпожа Михалева? Да. Против? Въздържалите? Четвърта точка от дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчева за теб, съгласно заповед 113 от 12 февруари 2020 година, относно утвърждаване на списък за отдаване под наем на имоти от общинския поземлен фонд Купанската 2020-2021 година. Господин Петров, уважаеми колеги, докладната е относно утвърждаване на списък за отдаване под наем на имоти от общинския поземлен фонд през Купанската 2021 година. Управлението и разпореждането с земи от общинския поземлен фонд се осъществява под общо ръководство и контрол на общинския съвет, съгласно закона за собствеността и ползването на земеделските земи, както и наредба за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Решенията, които се предлагат да вземем, са три. Като първото решение да се даде съгласие на умерени имоти до 10 декара от общински поземлен фонд на територията на община Горище Дол, които са описани в приложение 1, да бъдат подадени под наем за стопанската 2021 година от кмета на общината без търг или конкурс по цени за декар, определени съобразно тарифа за определяне на базисните наемни цени за отдаване под наем на имоти общинска собственост или по реда на член 37-10 от закона, който се нека е ползван и тази града за земите. Второто решение да се даде съгласие имоти от общински поземлен фонд на територията на община Горище Дол, които са описани в приложение 2, да бъдат отдадени под наем за срок от 5 години от кмета на общината чрез публичен търг
от цени за декар, определени съгласно тарифа за определяне на базисни ценени цени за отдаване под найем на имоти общинска собственост. И третото решение дава съгласие за отдаване под найем без търг или конкурс за срок от 10 години на имоти, взети с трайни насъждения по цени за декар, определени съобразно тарифа за определяне на базисни нейни цени за отдаване под найем на имоти общинска собственост, изписани в приложение 3. Така, на комисията тази доклада е разгледахме подробно, дори имахме питане и не беше отговорено подробно. Това, което решихме в трета точка, където срокът е посочен за 10 години, комисията реши да не бъде 10 години, а да бъде 5 годишен период. За трайните насъждения става въпрос. Това са предложила комисията. Тук сега ще трябва да решим дали да приемем това нашето решение на комисията. Приложенията са подробни, за всяко населено место, са упоменати с номерата съответните имоти, колко декара са, наемната цена, виждаме, че тя е различна съобразно категорията на съответния имот, като минималната е 35, това са за парцели, които са от 6-та категория до 10-та ли, така ли ще да е? Подмогната 10-та ли беше, да. Това е най-висока цена, е 50-та. Е полага си на следване и дитие предложение. Предлагам да приемем тази доклада в Ладжиски с поправката за 5 годишен бюро за трайните на съжение. Завърши. Искам да попитам, до сега тези имоти давани ли са под найем? Всяка година са давани под найем, маломерните имоти. Така, и за трайните насъждения, това ли беше мисълта за намаляване на годините от 10 на 5? Съобразно инфлацията, която предстои евентуално. И след това това е дълъг период, обвързваш и следващите общински съвет. Обавно се развиват трайни насъждения, това са предимно лузя, които са изоставени. Напротив, изкоренени са в Добротич, преди 2 или 3 години в Михалич, изкоренени са, земеделците си ги обработват като земеделски инвестиции. И дори статута им все още е като трайни насъждения, на практика са земеделски земи. Те са работят. Но това трябва да е пак разход за общината, за да не проведем статуса. Така или иначе те са работят. Така решихме, че ако са целесообразно да е за 5 години, след 5 години може да се промени статута и да е това и да се става това. Моля? Ето искате предложението там. Следва цялата, да. Промяната от 10 на 5 години по трета точка, то е минутата да се върху. Господин Алиев. Да. Госпожа Екипова. Госпожа Марко. Да. Госпожа Точена. Госпожа Тодорова. Да. Господин Тодорова. Да. Госпожа Тодорова. Да. Господин Марков. Да. Алиева. Да. Пасамо. Да. Петров. Да. И Мисталин. Да. Трета. А сега наново в цялата доклада. Така направените предишението до докладата. Много да гласувате. Алиев. Да. Акипова. Маркова. За. Почева. За. Госпожа Дима. За. Господин Тодоров. За. Госпожа Тонева. За. Господин Марков. За. Госпожа Алиева. За.
Господин Пасан. Господин Петро. Да. Госпожа Михалина. Да. Против? Въздържали се? Няма. Пета точка от дневния ред е докладна записка от Ева Печева и записка съгласно заповед номер 113 от 12.02.2020 година относно приемане на годишен план за 2020 година на Кметна община Вълчедол за изпълнението на мандатната програма 2019-2023 година. Моя председател на правната комисия изключава какво. Правната комисия разгледа докладната. Знаете, че в началото на всеки мандат се приема мандатна програма за 40 години. Мандатна програма за 40 години. И в началото на всяка година се приема годишен план за изпълнение на мандатната програма от кмета. Мандатната програма за всеки мандат се приема. Посочени са стратегическа цел за развитие на община Вълчедол и посочени на развитие за развитие на инвестиции и насърчаване на икономическата активност, откриване на потенциална и физическа мотивация, оздравяване на демографската криза и бедността. Като цел е едно ефективно и стабилно средство на икономическия растеж, привличане на инвестиции за намаляване на безработицата, повишаване на доходите и преодоляване на бедността, ограничаване на демографската криза, насърчаване на образованието и социалното включване, комплексно подобряване на състоянието на техническата инфраструктура и жизнената среда, съхраняване и опазване на природните богатства и социално-историческото наследство. Като в програмата, като в плана са посочени като приоритет номер 1 е създаване на условия за местно икономическо развитие, приоритет и селско стопанство, хранително изкуство, промишленост и туризъм. Като приоритет 2 е ограничаване на безработицата, повишаване на доходите, жизнения стандарт и социалното включване. Приоритет 3 е балансирано териториално развитие, чрез подобряване и възстановяване на техническата инфраструктура, опазване на околната среда и природното богатство. Като приоритет 4 е подобряване на качеството и достъпа до административни, здравни, образователни, социални и културни услуги. Основните принципи за управление са посочени, които са главно за постигане на стратегическите цели за развитие на общината, предстоящите през мандата за управление през 2020 година, открити ефективно управление на финансови средства и разпореждането с общинските активи, отговорно отношение към проблемите на хората в общината, целесъобразност и законообразност във всички действия и вземане на решения, обективност и компетентност на общинската администрация, зачитане на морала, етиката и общественото очакване, прозрачност при управление на разпореждане с общински активи и процедури за възлагане и изпълнение на обществени поръчки, активно използване възможността за финансиране на реализацията на проекти със средства на европейските фондове и програми, диалог с гражданите, различните проблеми за развитието на общината. Плана за изпълнението на мандатната програма по отделните сфери е посочено. Най-напред благоустрояване и развитие на общинската инфраструктура. Целта е постигане на нов стандарт на жизнената среда, благоустрояване, развитие и модернизация на техническата и на общинска инфраструктура. Тук трябва да се разработват проекти за финансиране до края на годината, средства да са от общинския, от фондовете на Европейския съюз и общинския и национален бюджет. Оптимизиране на транспортното обслужване с повишаване безопасността на движението. Тук е осигуряване на нови транспортни средства от общинския и националния бюджет. Работа за утвърждаването на европейския облик на Вълчедол с приоритет цялостно обновяване на площада в Лесоходе, който много дни вече се говори. Тук ще бъде изпълнението на проекта основен ремонт и реконструкция на площадното пространство. Това е до края на годината. Подобряване и обновяване на пешеходните зони, изпълнение на проекта и реконструкция на улици в град Вълчедол. Те някъде са изпълнени вече. Благоустрояване на парки, поддържането им в чист и безопасен за гражданите вид, кандидатстване с проекта в Кудус и БКС естествено трябва да върши. Тук по Кудус
нали, и от общинския бюджет и данни и други данни ще се включват. Оптимизирани организации на почистване на партиите по станции и зелените площи ще се закупи товарен автомобил за нуждите на БКС от общинския бюджет. Работа за подобряване безопасността на гражданите от общината, от общинския бюджет също. Обезопасяване на зоните, които са в близост до училищата и детските градини, което ще прави БКС. Естествени са средства от общинския бюджет. Основният текущ ремонт на улица в град Вълчедол, което до някъде приключи. Това е изпълнение на проекта на конструкция на улица в Вълчедол. Геологи, Вълчедол, 25 сутенти, Комиляна Дружава, Странича, Генерал Стоберев, Тодор Камъш, Каблишко и улица Александър Стамбулиски. Основният ремонт на улица Антон Иванов. Някаква подсечка е посочване, може би по-дължи да знаеме. Основен ремонт на улица Драгоман, също отдадена отсечка. Основен ремонт на улица 35 в Мирград. Аз ще се точно много ли да се направи. Подобряване състоянието на пътната маркировка. Това са изпълнението по проекта реконструкция на магистратска обществото. Това са същи улици, които са малко ги изборих. Те до някъде са подобрени. Има, разбира се, ще има и край на един да се отправи. Това е чрез държавния с целева субсидия за социални разходи, собствени средства. Също така от държавни почни дейности. Образование на училищна инфраструктура, подобряване на училищната среда, включва изпълнение на проекта, подобряване на образователната инфраструктура в община Вълчедол, основен ремонт и конструкция на средно училище Васил Левски в училище, ремонтни дейности на корпус А и Б на училищната сграда, топло и хидроизолация на потолите, отглупване и отсъвеждане. Изпълнение на проекта подобряване на образователната инфраструктура на община Вълчедол, основен ремонт и конструкция на отделено училище Иван Билски в Червенци, извършвани ремонтни дейности чрез подмяна на програмата и сформирани. Изпълнение на проекта, оборудване или обзавеждане на училището в Червенци също. Кандидатстване за финансиране за подобряване на енергийната ефективност на детската градина в Трябецко Вълчедол. Текущ ремонт на детската градина и основно училище в Степан Каража. В здравеопазването и социални дейности, поддържане на инфраструктура на здравеопазването, общинската собственост, която се ползва в лекарски практики и както в селата, като в този начин се подобряват условията за оказване на здравни услуги, ще се извършват текущи ремонти на здравните обекти, запазване на действащи социални услуги, включване на нови, става въпросата дума в оборище, развитие и разширяване в обхвата на системата за домашен социален път на наш подобряване, обслужването на възрастните хора. Проектът подкрепиме за да успея, приемиме, осигуряваме топъл обяд в община Вълчедол. Предприемане на действия за изграждане на достъпна среда за хората с увреждания за ефективната им социализация, изпълнение на проекта основен ремонт на каналната зала, това, което ни приехме проекти. Кандидатстване за финансиране с проект за осигуряване на достъпна среда на спортните обекти, подпомагане на болни граждани в затруднено състояние, лица, отговарящи на правилата, определени от общинския съвет, ще защита тази дейност. Подпомагане на дейността на клубовете на пенсионери и инвалиди за подобряване на жизнената среда на всички хора. Ще се извършва основни ремонти на пенсионерския клуб в село Пристак и някои пусти ремонти по останалите пенсионерски клубове. Подпомагане на хората в риск, това са проектите, реализация чрез интеграция в община Вълчедол, патронаж на грижи за възрастни хора и деца с увреждания в община Вълчедол, обучение за заедност за децата с увреждания до 29 годишна възраст и деца с увреждания на 29 годишна възраст. Националната програма предоставя на грижи в домашна среда. Също. За общинската администрация, общинското имущество и финанси е посочено. Целта е преглед и адаптиране структурата на общинската администрация в съответствие с действащото законодателство, усъвършенстване структурата на общинската администрация, обезпечаваща ефективно изпълнение на всичко, произтичащи от законодателството задължения
и отговорности на местно ниво. Ще се извършват следните дейности: изготвяне на годишен план, включващ мероприятия за изпълнение на поставените с програмата за управление на цели, ефективно управление на процеса по изпълнение на поставените цели и закупуване на компютърни. За упражняване на постоянно превентивен текущ и последващ контрол за законосъобразно и целесъобразно разходване на бюджетните средства и на средства по програми и приечки, правилно разходване и отчитане на средства по общинския бюджет за постигане на определени цели, това число и на средства по програми и проекти, ще бъде главно запознаване на местната общност с проекта за бюджета, което не се извърши, мероприятията, които общината възнамерява да реализира, прозрачно, законосъобразно, икономично, ефикасно и ефективно планиране, разходване и отчитане на средства в общинския бюджет за постигане на определени цели, това число и на средства по програми и фондове на Европейския съюз. Поддържане на актуално състояние и публичен регистър на разпоредителните сделки с имоти в общинска собственост. Ще има за информираност на населението за извършените разпоредителни сделки и реализирани приходи от тях. За спорта и младежките дейности подпомагане финансово дейността и развитие на крайни контакти с спортните организации на територията на общината. Подобряване възможности и условията за развитие на спорта и младежките дейности на територията на общината. Търсене на различни възможности за привличане на допълнителни средства за спортни дейности, включително по оперативните програми на Европейския съюз за подобряване възможности и условията за развитие на спорта и младежките дейности на територията на нашата община. Тук ще извършва изпълнение на проекта основни ремонти при устройване на професионална обществена зала в град Бълнищол, което е за потенциално сега въпрос. Изграждане на нови спортни площадки чрез изпълнение по проекти, финансирани със средства, Министерството на околната среда и водите. Подобряване възможности и условията на развитие на спорта и младежките дейности на територията на общината, разработване и осъществяване на програма за спортни прояви в общината, изпълнение на спортния календар. Проекта реализация чрез интеграция. Разбирам, но няма как да запознаете с цялата програма, при изтечение, нали? Това ще е включена с програма. Новията това е поддържане на зелената система в населените места, съществуващи паркови и градини, арената мрежа и детски кътови. Тук вече ще се изисква следните дейности, опазване на околната среда и ефективно управление на отпадъците на територията на общината, ефективно използване на природните ресурси, опазване на екологична среда, защитените фондове, горския фонд. И по приемането на действия за реализиране на дейностите, заложени в програмата за управление на отпадъците на територията на общината, управление на битовите отпадъци и поддържане на чистотата на обществените пространства, закриване на нерегламентираните сметища. Тук ще предприема действия за реализиране на дейностите, заложени в програмата за управление на отпадъците на територията на общината, която следва сесия приехме, управление на битовите отпадъци и поддържане на чистотата на обществените пространства, закриване на нерегламентираните сметища, изграждане на инсталация с компостирани разделно събрани биоразградими битови отпадъци, изпълнение на проект закриване и рекултивация на депозит битови отпадъци с преустановена експлоатация на община Бълчка, ефективен контрол за изпълнение на задълженията по събиране и самоизползване, почистване и укрепване на речни корита и дерета, наблюдение и поддържане на двигателя. За икономическата политика и трудовата дейност, разработване на участие на общината в програми и проекти, осигуряващи повишаване на квалификацията на безработните и осигуряване на допълнителни работни места. Тук ще извършват изпълнение на проекти, реализация чрез интеграция, обучение и дейност за лица с увреждания, което посочва до 29 годишна възраст, за лица с увреждания на 29 годишна възраст. Патронажна грижа за възрастни хора и деца с увреждания в община Бълчка, националната програма предоставя на грижи в домашна среда, регионалната програма 2020. Провеждане на регулярни срещи с бизнес. Това, което също. Това е също. По-нататък продължаваме с административно за културата. Да, нещо, което е за културата.
културата и туризма и грижите за културните средища в община Вълчедол, разработване и осъществяване на програма за културните прояви за общината и за населените места. Това е знаете, културната игра, който винаги приема за началото на годината. Изпълнението на проекта е конструкция на културния дом, изпълнение на мерки за енергийната ефективност, модернизиране на цялата читалищна мрежа и развитието на читалищата със съвременни културни, информационни и социални центрове, разработване на проект за финансиране на Шубаира, да превърнем местността в предпочитано място за спортен клубен, това е да се почна или в действие, някои неща подкрепихме. Разработване на комплекси за младежки спортни и туристически дейности на Стънтъл, стадиона и разбиране на басейн, реконструкция на музея в Вълчедол, цялостно изпълнение на посетителски комплекс за отдих и изяви, изпълнение на проекта Оазис на опазена природа и място за отдих, туризъм и спортни риболова в Вълчедол, ще се възстанови и разбира в град Вълчедол. Да реализираме обслужване на физически и юридически лица. Прозрачност и публичност на дейности по административните обслужвани, подобряване информираността на физическите лица и юридическите лица за оказаните в общината услуги. Тук главно трябва да има прозрачност и публичност на дейности по административни обслужвани, подобряване на информираността на физическите лица и юридическите лица за оказаните казаните общината услуги, постигане на антикорупционни ефекти, подобряване качеството на предоставените услуги, развитие и усъвършенство на системата за административно обслужване на физическите лица и юридическите лица, постигане на ефективност и ефикасност в действията, поддържане на кутията за жалби, сигнали и предложения на гражданите, изграждане на административния капацитет на общинската администрация, гарантиращ качество, компетентност и ефективност. Продължение по младяването на администрацията, тъй като досегашния опит показва, че привличането на мотивирани млади хора в добро образование дава много добри резултати. Въвеждане на модела на активна комуникация и индивидуален подход към проблемите и запитванията. Бързина и достъпност на предоставените услуги, подобряване качеството и съвършенство на административните обслужвани, полагане достиженията на информационните технологии с административното обслужване, поетапно въвеждане на електронни административни услуги за улеснение както за гражданите, така и за бизнеса. Това ще се получи ясно. Някои неща да не подбавите да ги обещаваме. Подбавите на живота от малкото населени места на територията на нашата община. Главно е рехабилитация на общинската пътна инфраструктура, като е ремонт на покрива на общинската сграда с цел Червенци. Информиране на естествеността и ефективността на кметите и кметските наместници, подкрепа при разработване и реализиране на проекти, които са в интерес на местните общности, ремонтиране и изграждане на нови детски спортни площадки и физически тренировки, подкрепа за облагородяване и поддържане на детските места, това са училища, детски градини, здравните служби, спирки, читалища, храмови, зелени площи, площади, паркови. Ще разберете малко и да кажем малко повече по това да има. Само за ремонт на покрива на Червенци, да се запълнят за по-нататък в следващата година в Кандина за повече това. Предавам колегите приемите за изпълнението на мандатите по програма на кмета, във вида в който се предлага. Благодаря, госпожо Архипова. Общо на комисията за подборите си. Колеги? Тя сега много работа сме поели проектите. Какво отчитаме и какво сме подписали като договори. Оня ден в София отчитахме последния проект, който беше подписал България за Остров-Сърсова. Това гледахме го в експлоатация. Трябваше да дадем документи в ДНСК в София, подирахме ги. Другия проект, който отчитаме в момента, това е проекта за улиците. Момент се обработват документи за подаване за окончателно плащане по самия проект. Другото, което е готово и ще започне другия месец, това е
избор на изпълнител за читалището. Другото, което е готово също, може би оня ден имаше възможност, когато бяхме на София там с председателите, но нашия договор не беше готов за получаване и най-вероятно тази седмица, която идва, ще ми договора, който излучи, с първи площад там. И остана един площадък, който така моята информация е, че той ще бъде финансиран. И тук лика на града вече става съвсем друг начин. Другото, което като договор, което подписахме, това е и фитнес залата, където закупихме втория имот, който е предходната година. Това е Балканбанк, това беше втория или май третия имот по реда. И там имаме готовност вече за изпълнение на самия проект, както и изпълнен изпълнител. Другото, което е важно да знаят и общинския съвет, проекта ни, който е горе за хижата, това беше един от имотите, които са купени, там ще бъде спортен център за деца. Навярно, много от вас гледат и медии сутринта и от вчера е ясно, че ще има средства, които ще бъдат на принцип за кандидатстване на спортни зали, т.е. физкултурни салони и спортни зали. Ние имаме един проект, който беше подготвен от по-предния мандат за спортната зала горе на малкия стадион. Ще се опитаме да кандидатстваме с него, готов разговор. Също и този проект, който казвам, и него ще ги стадем. Имаме в момента готови проекта, 10 или 12 проекта, които са по-друго за спортни площадки, нали, за територията на общината, за малки населени места и за включително и за лодочни подали. Горе е между двете Бългала, където ревизирахме басейна. Там ще бъде малко голям проекта, за да може да се охрани повече, нали, като съоръжение и като деца, където наистина какво да имаме повече деца от колкото от салата. В момента даже на седмица, по-предната седмица може да имаме София, дава повисление за общинския път, който е Червенци Бръстак, Кръстовница село. Лично проект да защитавам тези, че най-добре е да го предадем на държавата, ние си имаме решение на общинския съвет. Това е поредът, където поредът давам обяснение. И мисля, че нещата ще се случат, за да може основните им двете артерии на общината, които свържат цялата, да се направят. Знаете, от ляб стана републиканския път, което е от Добросището, Кирила там е. Направиха основен ремонт. Ние няма как и никакви програми ще има в следващите години, за да може да финансираме тази отсечка, която е 15 км, тя не е също малка. Стойността на проекта е от 10 милиона човека. Така че работим във всички посоки за познаване на инфраструктурата, училищното образование. Знаете, единствено ми остана. То май няма неодобрен проект, който на образователната инфраструктура. Черненко е одобрен там. Въпрос на време и да се случи договор с Рига, за да почне там, нали, процедурите. Също имаме и два готови проекта, които ще подадем по мярка 7-5 чрез Рига. Това е Щипско 7 декара, това е терена, който е на центъра на селото. И тук е проекта, който е къща музей, там подготвим и проект, който е с 7 модула. Знаете много добре, че там ще има
модули на занаятите, където ще ги рекламираме. И един модул ще бъде реклама на земеделските производители, които произвеждат селена, мед, етерични масла и други продукти, което е важно като реклама и не само за реклама, за да добиват нали, гостите, като които ще посетят община Лозово, да знаем ние с какви ресурси, какъв бизнес имаме в самата община. Това е един вид реклама, който е, за мен е един, ще бъде един добър проект, който всички ще имаме право да даже и ще разширим етнографската сбирка, която е нали, за общината. Там господин Чакаров е много активен. Доста материали събрахме, просто трябва да се финализира и там него проект, който ще кандидатстваме. Там средства са осигурени. Защитко имаме сертификацията са около това няколко хиляди. И тук чакаме да излее, тук долу има така представя като суми, но така или иначе ще ги подарим тази година. До година, ако се наложи от капиталната програма, може да заделим малко средства. Най-вероятно до година ще се изпълнява. За да може да се финализират щанши, хубави и такива туристически атракции за общината. И имаме възможност да направим един общ кластър с историческия парк, който в момента много се работи върху него, който е като нас в община Ветра. И това е като цяло нали, визията, която е за нас, нали, за общината, където е възможно нали, да кандидатстваме. Разбира се, в момента очакваме нали, да се отвори и следващия програмен период, където в началото на програмен период бъдат упоменати насочите, къде може да кандидатства община Лозово. Но моята информация е, че ще има повече възможности за селата, където ще можем да кандидатстваме във всяко направление. Така че очакваме да се отворят мерките, за да знаем и нали, в началото и в края на мандата. Разбира се, всяка година, когато се приема бюджета, ни залагаме средства и за проектиране и за ред други неща, които добре е да ползваме целевата субсидия от държавата, за да можем по-малко средства да ползваме от бюджета на общината. Не знам, днеска започнахме изграждането на джоговете на околовръстните пътища, това е с нашите средства, с нашите работници, които са в дефицито. Много давна исках да случи нещо, но днес стартирахме и започнахме да оформяме местата, където са контейнерите. Целият град ще ги направим по този начин, за да могат улиците да се освободят от контейнерите и да се прибрани на едно прилично място, където няма да пречат на движението на града. Предстои, разбира се, горната част се газифицира. Тук преди един месец, най-предесен се беше може да бъркам, придоха Редгаз. Хората се подадаха заявленията в горната част на града. Там започна проектиране и ще започнем газифицирането на нови битови абонати. Също в момента подготвям и проект, както ви знаете, в капиталната програма, където заложихме средства за закупуване от Държавен фонд земеделие с компенсаторно залесяване на терените на Горска барака и горе на Ски Блеск. Така че работим в тая посока, която сме наблягали. Стараем се да го изпълняваме, разбира се, нищо не става лесно, всичко е с много. Как да кажа, ние мъкем много трудности. Проще през годините някога нещата са били по друг начин. Сега за всяко нещо се иска документ на собственост. Мога да ви кажа, че загубихме един проект, който за мен
беше като лицето на града. На входа на читалището трябваше да подарим един проект от тия ни бяхме вече готови. Разбира се, един проект за достъпна среда, където финансирането е осигурено в 150 хиляди лева. Искахме на входа на читалището от тях да сложим един асансьор от тия, които са за външно. И ще стане една много хубава красива детска вечер да се вижда, че има достъп за инвалидите, но трябва да ви кажа, проблема ни беше, че самото читалище няма сервитут. Как е актуално на времето, не знам. Сервитута на читалището е точно до където са основите. И съобразно изискването на проекта трябваше да има сервитута на самата сграда. Нали там. А пък площадът попада в друг сервитут. Нали, реално няма как да последим проекта, понеже площада, нали, как е основата на читалището, в друг терен не може да го подарим. Съжалявам за което, но ще е само една хубава атракция, нали, като се промени и центъра. Но такива са нещата, които нищо не може да направим. А като го направим вътре, то просто ефекта от значи трябва да разбираме читалището вътре, което ние е, пък ние отворите си ги имаме, ще стане един перфектен, може би мога да кажа една хубава атракция и ще е полезно за хората, които са с увреждане, нали, да се качат на втория етаж и долу, но това са възможности, така е направено. Не може да обясня защо през годините, поне 2 метра или там 3 метра, трябва в самата сграда да има сервитут някакъв. Няма. На времето нашите хора преди нас са така живели, а пък сега е малко по друг начин. Даже и при подаването на проекта, който беше за площада тога, срещнахме много трудности, понеже първо ги обединявахме. След това и хората, които са толкова площада, трябваше да подпишат, че нямат никакви претенции за строителство, за сервитути и т.н. Но тук успях. Проблем с проекта за площада няма, но пак ви казвам, много съжалявам за този проект, защото ще стане една хубава атракция тук, нали, да виждаш. Завърших ако имате някакви въпроси към мен, после разговарям по отношение на мандатната програма за 2020. Колеги, въпроси? Пожелание може би. Добре е програмата, но сега трябва да се мисли за инвеститори евентуално за града. Инвеститори да можем да привлечем да създадем работни места. Мога да кажем, че по отношение на инвеститорите, в момента подготвя сделката, мисля, че тя мустрена, вече има собствено. Мисля, сега подготвя документи в една страна и съществено и тие промени, нали, всеки един имотен кадастър. Оттам се валят актуални скици и много разминаване, което има в момента го правят, има някакво несъответствие по отношение на имота. Така че този човек ще направим всичко възможно да напомагаме само и само да, да тръгне фабриката. Аз мисля, че в нея има бъдещи. Даже мога да кажа назад във времето, преди една година, водех разговори с синдика, който беше и бях готов даже във времето да направим едно общинско предприятие в Цитрай. Но разговорът последния беше преди много година с синдика. Казахме, че не му се обади да ходи, че аз ако нещо се случи, ще се обади. До ден днешен не се е обадил, но трябва и назад във време пак се интересува много за фабриката. Даже съм намерил момчета, които я пускаха тук, докато там и другите. И тя като цена не е много, мисля, че 1 200 000 беше. Като самите
съоръжение, пък и вътре бяха. И за ги оглезах, всичко, както е работа на Михайло Стоян, имаше някои неща, които... Те ще търпят промяна във времето и там работиха, ако не са лъжи 80 или 60 човека. Да, и ще бъде много радостно за нас, наистина. Сделката да се осъществи и съм готов да помагам на човече, което няма значение кое. За всяко, по всяко едно отношение, някаква тема даже. Но в момента не съм наясно кое е, но ми е и наша работа, нали, да се интересуваме, но от случайно тук с нотариус Регина, който идва при мен, сподели, че как митеш имаш инвеститут, като е хубаво. Ами други инвеститори, само да дойдат с предложение. Терен, даже он ми казаха, че искат 50 декара някакъв терен, близо до гара. Само че сам по телефона писат, към ми лати, дай си предложението, ще ми какво може да помогне. Има записване от време на време на Ския, обаче само писат и както училищата ли до Диявани, само ли го питат и реално само има от училищата го съществуват и Калианското, което е добре. И там ще започна на работа и дома. Може би тя май на гръст не е такова за... Т.е. потребителен на гръст. Тъй, че и като администрация готови сме да помагам, само да има хора да желаят да създават работни места. Жалко, че през годините назад във времето, когато говорихме за Пъзгас, нали, от по-големи хора, които са от нас, съм разговарял на времето, ако не се е пропуснали тъс, каква станция казаха, какво време къде е била. Може би града не ще е вече от, по друго развитие, когато се търска много първите години, направиха се в Каспичан, но не че тук не е имало някакви възможности, но това съм бил условието тогава. Доколкото съм тогава ви се съгласили, че потребителите са много малко. Ако има предприятия, които се задъртат, те са един готови да я правят. Дали хората ли са искали, няма и предприятия. Е, вероятно. Аз нещо в къща да разговарям с това. Знам, че преди доста години така беше. Съжалявам. Тогава минаваме към режим на гласуване, който е съгласен с така направеното решение по доклад на преми мандатната програма за 2019-2023 година да гласуваме. Против. Въздържали се няма. 15 минути почивка. Добрана записка от Димитър Тодоров, председател на Общинския съвет относно постъпила на молба от свещеник Станислав Дунев. Има думата от моя председател на бюджетната комисия, Даниела Банова. Бюджетната комисия разгледа добраната записка относно постъпила на молба от свещеник Станислав Дунев. Искането му е да се отпусне помощ за основен ремонт на параксата в селото. В банковата сметка има събрани пари, обявители, но му са нужни още 5000 лева и трябва да вземем следното решение. Във връзка с член 21 линия 3 от закона за вероизповедание и на основание член 21 линия 1.6 от 9 мая Общински съвет във Чедал дава съгласие за подпомагане дейността на църковното настоятелство Свети Богородица, Света Богородица, село Крака, с сума в размер на 5000 лева. За покриване на разходи за извършване на ремонтни дейности в храма и за извършените ремонтни дейности да бъдат предоставени разходи оправдателни документи. Тук е кмета на населеното място, там знаете е един възрастен човек, който е много активен. И благодарение на него и на кмета и на Крака, който се е там. Миналата година направихме основен ремонт на кметството.
те си избраха ден за празника на, на селото и сега са решили, имат събрани около, Байно казва, около 25 000 лева ми се беше църковното настоятелство и искат да съборят стария парафис, да изградят нов на неговото място и искат да помогнем общината. Поел съм ангажимент и към лична и за тази година, нали, да приключим с субсидиите, защото миналата година, нали, пак на дадахме на жилията на Войводино и на общината на нашата. Да, всяка година, нали, до два храма може да се позволяваме. Това е много. Нали, каквото можем, правим го, но инициативата е тяхна и Никлична и там. Сега чакаме да, да си решат там кога и как ще се случат в Никлична работа. И там е ми ангажимент и моето мнение е повече с подпомагане на Кетхалма и за този ден да бъде толкова. И искаха там някаква сграда в стара общичина. Да, да, гласувате го. Аз му казах, иначе измена няма да трудим без решението на комисия. Ако селята разрешат, няма да трудим. Но с решение на комисия, така че подпомагам и където можем, нали, каквото можем. Това е като цяло моето мнение. Аз и скоро съдето решавам. Кой е Байничо казва, ще има поехме така 25 000 лева от рейнти, нали така? Те си ги събрали, събрали и дарители. Направи среща с всички жители на Вълчва улица и Газово кратка, с всички жители на които са на Варна, които са открадка, така че не са. Да, не, не, стопанецата, защото там, къде дядо ми и моите почнаха да строят хората, водата им оправихме на, на кракла, няма на вода, имаха проблеми. Те оправихме и местото направихме на осна, е много там. Парка са чиста. Да, нали, във време той и камен, бившия нашия колега, и той дарява там хората, които са откракали, явно държат много на той нещо, да го има. Имаме един паметник, който го откриваха на, на 9 май не се беше. Хората, които са загинали във войните. Там, там и другого празник на селото, като възпоминание на хората, нали, които са загинали, така че нека да има повече мисекти на сметовите в селата, като тия хора. И наистина да, да можем и общината да помагаме, да се поддържат и празници, и като цяло на един населени места. Това е. Колеги, преминаваме тогава към поименно гласуване. Господин Алиев. Госпожа Екипова. Госпожа Маркова. Да. Госпожа Точева. Да. Госпожа Дилова. Да. Господин Тодоров. Да. Госпожа Тонева. Да. Господин Марков. Да. Госпожа Алиева. Да. Госпожин Хасанов. Да. Господин Петров. Да. Госпожа Михалина. Да. Против, въздържали се. Колеги, следващата точка от дневния ред е докладна записка от Димитър Тодоров, председател на общинския съвет относно актуализиране размера на възнаграждението на общинските съветници. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно актуализиране размера на възнаграждение на общинските съветници. Във връзка с приетия бюджет за 2020 предвиденото актуализиране на възнаграждение на служителите в администрацията по член 21 линия 1, точка 7 линия 3 от правилника за организация и дейността на Общинския съвет, неговите комисии за взаимодействието му с Общинска администрация на основание член 34 линия 1 и линия 2 от ЗМСМА, предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Във връзка с член 21
алинея 1, точка 3, алинея 3 от правилника за организация и дейността на общинския съвет, неговите комисии за взаимодействието му, ако изменим за споменчета. Първо, отменяме решение номер 18, взето от 15.11.2019 година с протокол номер 2. Второ, определяме начина за изплащане на възнаграждение на общински съветници чрез банков превод по сметка, предоставена от всеки общински съветник. Второ, определяме размера на възнаграждението на общински съветници, считано от 1.2.2020 година, както следва. За участие в председателски съвет 80 лева, за участие в заседание на общински съвет 150 лева, за участие в заседание на постоянна комисия. Председател на постоянна комисия 110 лева, член на постоянна комисия 100 лева. За участие във временна комисия 100 лева, за участие в еднесена приемна или търг 60 лева. Трета точка. Определяме размера на ежемесечните хонорари на лицата, подпомагащи дейността на общинския съвет, считано от 1.2.2020, както следва. На техническия сътрудник Йордан Кърданова в размер на 330 лева чиста месечна сума, на Тодор Великов Тодоров Касея в размер на 110 лева чиста месечна сума. Само искам да вмъкна, че с тази актуализация възнагражденията са 38% към средната брутна работна заплата на общината. С актуализацията, която е упомената в проекта за решение, което е средно балансиран процент в 70% като това за общината. Община Вълчедол, служителите на община Вълчедол вече си получиха възнаграждението с увеличението, така че може би и вашето възнаграждение е хубаво да бъдат актуализирани на база на средната брутна работна заплата. На 70% от средната брутна заплата работна заплата на общината съгласно закона. Така че може да гласувате за решението. Добре, благодаря. Не може и повече да се гласува. Въпросът е. Мисля, че е нормално. Да. Господин Алиев. Да. Госпожа Екипон. Да. Госпожа Марко. Да. Госпожа Бочева. Против. Госпожа Дилова. Да. Господин Бългова. Госпожа Конева. Да. Господин Марко. Госпожа Алиева. Да. Господин Касанов. Да. Господин Петров. Да. Госпожа Михайлова. Да. 11 за и 2 против. 10 на 2. Следващата буквана е заявление за помощи. На думата Състава на комисията по здравеопазване и социална политика. Благодаря. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, служители на общинска администрация. Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика на свое заседание взе решение да допълни критериите, към които бяха една точка към критериите на лица, които кандидатстват за еднократна помощ. След като направихме проверка, лицата, които са заявили, че искат еднократна помощ, се оказа, че дължат на общината за стари години, без 2020, доста огромни суми, около 700, 600, 300, 200 лева. И поради тази причина комисията взе следното решение за критерии. Лица, които имат неплатени данъци към общината, да не се отпуска еднократна помощ. Не важи за лица при трайна инвалидизация и лежащо болни или смърт.
С това допълваме с още една точка, критериите, тъй като има лица, които кандидатстват без да имат нужда от това. Следващия раз на помощ. Еленка Иванова Андреева, село Добротич, 100 лева. Светлана Юданова Маринова, Михалич, 80 лева. Слави Христов Якимов, дължина общината 230 лева и 35 стотинки, не. Георги Николов Василев, дължина общината 468 лева и 13 стотинки, не. Айледин Исмаил Мехмед, 100 лева. Станка Юрданова Георгиева, село Бояна, 80 лева. Теменушка Миткова Савова, 50 лева. Светлю Стоянов Маринов, село Михалиш, 50 лева. Рушут Халимов Рушутов, дължина общината 545 лева и 13 стотинки, не. Синан Адем Салим, дължина общината 369 лева и 49 стотинки, не. Росен Руменов Демиров, село Караманите, 80 лева. Али Еминов Усманов, село Степан Държава, 80 лева. Илияна Божанова Енчева, град Вълчедол, 60 лева. Нехизе Али Сулейман, село Радамо и Глода, 60 лева. Мировек Руфадова Мурадова, село Степан Кръжа, 60 лева. Нирдикат Мустафов Сулейманов, село Степан Кръжа, 60 лева. Съпка Николова Вълчева, село Добротич, 60 лева. Инка Степанова Иванова, град Вълчедол, 80 лева. Мирослав Алексия Змитев, село Михалич, 50 лева. Недялка Ангелова Царова, село Михалич, 80 лева. Митко Иванов Ангелов, село Михалич, 80 лева. Павлина Ангелова Анастасова, село Михалич, не. Юрдан Желязко Стоянов, село Генерал, село 80 лева. Айше Османова Мехмедова, село Радан Войвода, 80 лева. Или общата сума е 1340 лева. Мога ли да попитам, тъй че се изразихте, че те нямат нужда или не отговарят на това? Има хора, които си подават заявление за лекарства, но ефективно, че искат за лекарства. Те са свикнали да получават всяка година просто така помощ. Затова решихме да стигнат парите до хората, които имат нужда. Просто го употребява, взимат една рецепта. Ние взимат така болни хората на рано. Да, така стоят и нещата годините назад. Ако няма въпроси, тогава да преминем към гласуването. Ти нали е? Да. И вътрешно ще го решаме. Господин Алиев, госпожа Екипо, госпожа Марко, госпожа Точева, госпожа Вилова, господин Тодоров, госпожа Тонева, господин Марко, госпожа Алиева, господин Хасанов, господин Петров, госпожа Михалева? Да. Против? Възпрашава се няма. Следваща точка от дневния ред е буквана записка от Георги Бронков, кмет на община Вълчево, относно допълване на плана за развитие на община Вълчево за периода 2014-2020 година. Госпожо Архипова, много се дума. Трябва да се разгледахме, налагате се да изпълнят дума за развитие, за национално и за местната администрация,
Общинският съвет допълва Плана за развитие на община Вълчи дол за периода 2014-2020 година с дейността на развитие на туристическата инфраструктура, необходима за нуждите на атракции и за подобряване на курортните дейности и модели с частна държавна собственост на седящата се област Варна, община Вълчи дол, село Радан и Воден. Местността в Кайрата. Това число. Сграда с комуникатор 61265.27.22.1 разположена в подземен имот с комуникатор 61265.27.22 село Радан, представляващо хижа с предназначение курортна туристическа сграда. Сграда с комуникатор 612.65.27.22.2 е разположена в подземен имот с курортна сграда с идентификатор 612.65.27.22.3, разположена в подземен имот с идентификатор 612.65.27.2, село Радан и Воден, туристическа сграда с идентификатор 612.65.27.22.4, която е разположена в подземния имот с идентификатор 612.65.27.22. Също в Радан и Воден, това са хижи с няколко сгради, подсгради, както разбрахме. Като стратегическата цел номер 1 е постигане на стабилни темпи на икономически растеж чрез привличане на инвестиции за намаляване на безработицата, повишаване на доходите и преодоляване на бедността. Приоритет номер 1 е създаване на условия на местно икономическо развитие с приоритет селско стопанство, културно изкуство, промишленост и туризъм. Специфична цел 1.1 – насърчаване на предприемачеството и инвестициите. Мярка 1.1.1 – стимулиране на местното предприемачество, критериите, създаване на нови и разрастване на съществуващи предприятия в промишлеността, търговията на услугите и туризма, повишаване и конкурентоспособността на малки и средни предприятия чрез подобряване качеството на продукцията, производителността на технологията и управление на предприятията. Фонд инфектирани за неселскостопански дейности в селските райони, подобряване информираността на бизнеса, повишаване на предприемаческите умения и стратегическа цел номер 3. Това е комплексно подобряване състоянието на техническата инфраструктура и жизнената среда, съхраняване и опазване на природните богатства и културно историческо наследство. Приоритет номер 1 е създаване на условия за местно икономическо развитие и приоритет подпомагане развитието на местния туристически продукт и маркетинг на дестинациите в общинския план за развитие на община за 2014-2020 година. Така разбирам, че тази сграда, тази собствените сгради и намерение за кандидатурски програми и се налага ние да го включим или в плана за развитие на община Вълчо за 2014-2020 година. Предлагам да приемем проект решението във вида, в който се предлага. Колеги, въпроси? Ображения? Те, че разсъдни, ако не се върши. Няма въпроси? Не, аз хубаво да кажа. Знаете, че в община Вълчо предстои да се изграждат нови обекти. Един тропни кръзеши има желание да го включим да стане като туристическа дестинация, както и другите наши проекти, които съвместно на нещо са работят. Няма лошо. Вижте, пишат това да не може. Да. Значи аз лошо. Не го. Той е за кога? Говорил ли? Не. Не, а... Димитър Димитров. Кис експрес. Да. На желание човек е това, не? Той ще развъзвам лъцети, където иска да хай това си работи. Ами да го включим, ако не да се тъпи.
така направим през решението на времената. Моля да гласувам, че гласувам да имам Бог. Против? Въздържали се няма. Преминаваме към 10-та точка от дневния ред. Докладна записка от Георги Тромков, кметна Вълчедол, относно издаване на запис на заповед на Вълчедол, ползвам на Жанковите Мигели, разплащателна агенция, обезпечаваща авансово плащане за календарната 2020 година към Сдружение Никва Спорт, ефти на Вълчедол, подпроварил по подмярка 19.4, текущи разходи, полизиране на стратегия за водене от общности местно развитие, мярка 19, водена от общности местно развитие по програма за развитие за 2014-2020 във връзка с споразумение за изпълнение на стратегия за водене от местно развитие, номер FD50-49-13 юни 2018 година, сключено между МИК, Възход, Лето, Вършко, Провария и управляващ орган на програма за развитие на селските райони 2014-2020 година. Тази доклада беше разгледана от бюджетната комисия. Госпожо Марко. Бюджетната комисия разгледа предложението, което е внесено. Става въпрос за 100% авансово внасяне в полза на държавата на Съдели, направеше защита решението. На основание член 21 алинея 1, точка 10 и точка 24, член 27 алинея 4 и алинея 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 7 и член 28 от Наредба 1 от 22 януари 2016 за прилагане на подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за водене от общностните местно развитие на мярка 19, водено от общностните местно развитие, програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 и споразумение номер RD5049 от 13.2018 за изпълнение на стратегия за водене от общностните местно развитие по мярка 19, водено от общностните местно развитие от програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020. За проект номер 1919-02-18-31 август 2017, включено между управляващия орган на програмата за развитие на селските райони, издружение местна инициатива, група Възход Ветрено, Вълчедол, Провадия, седалище адрес на управление село Ветрено, улица Раковски номер 26, Булстар, представлявана от Димитър Колев Димитров, общински съвет Вълчедол, трябва да вземе решението. Упълномощаваме кмета на община Вълчедол Георги Минчев Тромшко да подпише запис на заповед без протести, без разноски, платима на предявяване ползван Държавен фонд земеделие в размер на 38 912,87 лв. за обезпечаване на 100% от авансовото плащане по споразумение номер RD5049 от 13.2018 за изпълнение на стратегия за водене от общностите местно развитие по мярка 19, водено от общностите местно развитие от програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 за проект номер 1919-202-18 от 31 август 2017, включена между Сдружение местна инициативна група Възход Ветрено, Вълчедол, Провадия и управляващия орган на програмата за развитие на селските райони 2014-2020. Втора точка. Възлагаме на кмета на община Вълчедол да подготви необходимите документи за получаване на авансовото плащане по споразумение за изпълнение на стратегия за водене от общностите местно развитие. Трета точка. На основание член 21, алинея 1, точка 6, точка 23 от ЗМФМА допуска предварително изпълнение на решение, изчитано от датата на приемане. Благодаря, господа Мартин. Въпроси? Няма. По именно гласуване. Господин Алиев? Госпожа Атипова? Да. Госпожа Маркова? Да. Госпожа Точева? Да. Госпожа Дилова? Да. Госпожа Тонева? Да. Господин Марков? Да. Госпожа Алиева? Да.
Господин Татанов? Да. Господин Петров? Да. Госпожа Михайлова? Да. Проти, въздържали се? Няма. Преминаваме към последната точка от дневния ред. Докладна записка от Димитър Горов, председател на Общински съвет, какво се върна по решение номер 86 от протокол номер 5 от Общински съвет, извършено с преход на заседание, проведено на 30 януари 2020 година. Госпожо Екатерина. Директни нашите заседания на 30 януари 2020 година сме приели решение номер 86, с което одобряваме клуб парцеларен план за обект електрозахранване и възстановяване на подземни имоти с индустриалните серия 170.77.3 за държавни план на цяло тяло държава. След като им представим наше решение в област на администрация и след разглеждане на нашето решение се установява процесните сервитута на одобрения клуб по парцеларен план за този имот, преминават през частни имоти и имоти държавната публична собственост, съставляващи богатство пътища, които се управляват по етапи от агенцията по инфраструктура. Съгласно закона за устройство на територията е изискано да бъде представени становища на всички заинтересовани страни, в случай от тази трябва да има становища. Също така, не са представени документи, удостоверяващи съобщаването на заинтересованите лица по проекта. И съгласно закона за пътищата, за дейности по специално ползване на пътища се забраняват без разрешение строителство на нови и реконструкцията на съществуващи подземни и надземни линейни или отделни приятели съоръжения. Съгласно това, съгласно становището на областна администрация, се налага да приемем решение, с което съгласно закона за местното самоуправление и местната администрация, Общинския съвет да отмени наше решение за номер 86, което сме взимали на 30 януари 2020 година, с протокол номер 5. На практика няма само лица. Да, няма. Другите, които са заинтересованите лица, частни, там. Да. Които са ми трябва разрешение. Под земята ли ще бъде комуникацията или над земята? Там наясно ли са? Ами там техническа са наясни, но те са архитекта и доведе за това, са заповедта, връче на моя и вече с тия изисквания и дойде с необходимите документи, но много ще внесат за разглеждане. Сега има промяна по отношение на стопанисването, където държавата и стопанисва републиканските пътища. Има изискване, където ако има някакви такива комуникации с тях, на 100% правят се допълнителни проекти. По същия начин аз пред вас споменах, че имахме проблем тук с канализацията, забавихме с 6-7 месеца, защото има съгласовки от министъра. Ще има време. Ние трябва да се отменим това решение, но... Да. Да го отменим ли? Не, се предоставяме нови документи. Да, да има готовност да спада на общинския съвет, ще ви бе. Това е други въпроси. Това да гласуваме едно долу, който е съгласен с така направен по решение по докладната. Моля да гласувам. За, против, въздържали се. Това изчерпа ми дневния ред. Предлагам